И здравейте хора, аз съм ProGamer99856 и днес продължаваме с втори епизод на Fallout Shelter. Мисля, че вчера ви беше малко забавно на GTA 5. Просто накрая не го исках наистина, хора, повярвайте ми, не го исках така да се прибия. Ама ще да направя. Аз не знам къде се ударих, просто ударил съм се там в ръба и заеди това. Сигурно днес пак ще имам GTA 5, може. И между другото, ако знаете на какво игра, играя на Xbox 360, имам FIFA 15, 14, 13, 12 и така че може да снимам на някой от тях. Но сигурно ще стигнем GTA 5 още на FIFA 15. Мога да направя един турнамент с мой приятел. Не знам. Да сме събрали вода. Тя нещо тук иска това. Power Generator. Waiting. Значи ще двама чакат, окей. Еми, къде да ги пусна? Сори, ама... Какво? No... You can send dwellers out the vault quest. Лично разбрах, ама както и да е, ставете. Сега ще купа къде да работят тези мои хора. Ще купа нещо къде да работят. Знам, че тази може тук да работи. Или пък чакай малко, чакай. Не може да. И този тук е 3. Окей, не го поставяме тук. Макар, че мисля, че нищо не прави, ама както и да е, ставите. Купа още му дайнери. Искам да направя голям кола. Още не мога да за още един Power Generator. Да. То ще направим нещата. Този къде го сложим? Дайнерът как си? 1, 2. Тук няма втори човек, така че заповядай. Така както аз бях слушал клипа на Дидоди, всички искат да защитят някаква атомна бомба, ама аз така да не знаех каква та атомна бомба и си викам сега, къде е та атомна бомба, каква е та атомна бомба? Не знам. Ако искате още информация, която аз не знам толкова много за тази игра, влезте в канала на Дидоди и ще видите, че той игра на PC, обаче едни същи неща дали на телефон, дали на PC. Така че по-добре гледайте Дидоди, защото той знае повече за играта. Той мисля така, че май каза, че от доста време иска да играе. Мисля, че той ще има повече информация, но днес ще има епизод 3. И да. Сега какво да правим, Чето малко. Имам стойче. Мисля, ще ръчна. Тук не съм ръчвал. Много кефи. Сукес. Тъп направете като ръчните, ако успеете и втория път то мудрен, така че втория път изкуството висок процента инцидент. Веднага се дига. И тук нали, значи тук мога да ръчна. Но сега не ми трябва, хора. Не ми трябва да ръчна.
Power Generator. Как може, бе? Ще решим. Дайте да решим. Аз го реснах тук, защото е 32%. Да, ето. Ама ако речем тук пак да решна, вижте какво става. Дигат ми се пауърите, огромни. Тук речем да решна. Няма то път да решам. Трябваше да купа. Дай, не. Оу, фак. Не. Power генератор. Как мога да не му купа Power генератор? Значи, Laser Trapment. Бра. Дете ме всичко ще направя двойни, за да по-бързо вземам такова човек. Окей, ти идваш. Дайте едно. Сигурно си отгоре. Не, предай на ритър. О, сега сключи между новите. Трябва 300 бъна, така че... Разшвам. Та ще ражда. Също така забравя да ви кажа и имах преди така, че могат да раждат, което е малко... не знам. Тук не знам какво пратам, хайде ме си чут. Няма да решвам, защото вече тук решвам. О, лева. Къде не съм решвал, Тук. Ау, чакай. Ръщнах. По-добре пак да не решвам. Честно, всяка една и ръщнах. И сега чакаме. Какво друго правим? Сега ще чакам да иде някаква нова игра, която е хубава. И ще снимам на нещо по-хубаво. Така че няма само това, GTA 5 на FIFA 15. Чето, между другото, да си мисля аз какви други игри могат да ви пробвам на Xbox ми. О, да! Catch 2012 ама беше. Това ще е брутално, хора. И 2013 беше. Не знам, 2012-2013. Абе, хора. И от също така Just Cause 2. Който не знае да провери в YouTube, напишете и Just Cause 2. Тя е доста яка. Все пак Just Cause 3 е по-яка, но аз имам Just Cause 2. За което е малко гадно, ма свиква се хора. Така че не е проблем. Сантименти. Те станцуват, така че моя втор бебе ще има. Той ми хареса доста красив, така че ще му сложи на такова. P7. Хора, той доста ще ми помогне. Този доста ще ми помогне. P7! А почти да P2, ма каквото за 5. То така ще ми помага. Тук че... Да не ви казвам. С едно... C4. О, брата, заповядаш. И не, стой тук. Не бе, брат! Ти ще ме слушаш или не? Така, браво на тебе. Личка. И така в първи епизод, тук до чертичките, мисля, че ги виждате, трябва там да е, до там трябва, защото иначе или някъде ще ви прекъсва тока, или някъде ще ви спира тока, или някъде няма да имате, или хората ще се оплакват от ядене, от такова, от пиене, от капките над вода, така че нещо тук. Охо, супер. Спасение парички.
Yes! Yes! Това вече движени съм. Времени. Yes! Тук стана 4 секунди. Те скоро ще раждат. Не, те като работят ден ще раждат. А това някакво си там пише или какво прави. Той нещо се върти, той също си пише. Само това май работи така. Така логика. Гледам. Какво направи, бе? Как го въртна, бе? Как го въртна? Някой може ли... Help me. Чакай малко. Help me. Как го въртнах, бе? Кой ми извърши телефона? Ехо. Кой ми въртна? Кой ми го извъртя? Как? Надо съм са. Не се оправя. О, супер! По-добре не пивайте екран си. Екрана ви за два пръста, защото видяхте какво става. Май още не се оправил. Да, не се оправил. И да, хората нещо да бъде всичко, всички бяха харесали, ако моля дайте лайк, не вибрайте да се абонирате. Искам да ви кажа само, че днес ще има на FIF 15 клип на Xbox на телефон. И също така на GTA 5. И от мен, чао!